Спомняш ли си Алепо? Скоро е Джулай. Ти знаеш какво става сега по твоя Джулай? Концерти с билетчета, кебабчета и чалга. По-добре си запази спомените. Добре, да мислих си, че можем да прекараме хубаво заедно. Жу? Лили? Да, нацъфна изведнъж от небитието и тръгнахме. Защо не дойдеш с нас да се видим като хората? Що не? Има едно място, което сигурно още не са го срали. Кое? Крапец. Пале гумите и тръгвам натам. Как сте, момичета? Ти как си? Какво става с теб? Какво? Едно и също. Живее някакси. И какво? Жулай днес, а? На времето тук идваха не повече от 20 на човек. Понякога ми се иска така да избягам на такова място. Хем красиво, хем грозно, с този суров бряг, с това диво море. Айде бе, айде, пуснете го бе! Айде, пичове бе, айде! And a road of my own with the day